Заради ръстът на жертви при катастрофи през изминалата 2019 година, МВР засилва полицейското присъствие по улиците на страната. Черната статистика на пътната полиция по първоначални данни сочи, че само през изминалата 2019 година загиналите по пътищата в България са 623 мадуши. Над 200 са загинали заради разсейване зад волана. Очаква се данните да бъдат обобщени окончателно в края на месец януари, но дори и сега, при сравнение с 2018 година, година жертвите на катастрофи от войната по пътищата на страната с 12 повече. Това е и причината тази година откат да заложат на повече патрули и камери на пътя, които да оказват контрол на скоростта.